Здравейте при YouTube, аз съм MC Пепи. И с мен е Сашо и ще играем Екстрън тука. В кошиката. Игра две игри. Да. То много лесен мап. Няма PvP. Сега, to rage quit a game X run leave. Okay. И същото пише. Ако можехме да се бием. Да пробваме. Защото има в някои мапове, които можеш да се биеш. С другите хора още да Не, тук не са позволили PvP-то тук. Има си готини. Виж, там пише екстра. Там пише екстра. Не съм го видял още от първия път, когато сме го играли. От отдавна сме го играли. Време е да чупим. Влизали тука. Поне аз. Аз сигурно ще загубя, да ти кажа. Едно. Фак. Уи. Motherfucker. Аре бе, сега няма ми зарежи играта нещата. На мен не ми зарежат, след като ние сме го играли. Чакай, моля те, МБ. Не, продължай. Уи! Трябва да влеза в first person. Защото така ми е по-удобно. Фак! Уж много лесно, аз се повикам фак. Не! Така. Але са... Не! си. IP ще бъде долу в описанието. И е за премиум версия. Да, защото ако нямате, не може да влезете. Ако имате, вие сте големи прота. И родителите са ви позволили да играете някаква игра за 40 лева. Значи аз се разпълнвам и съм в лаба. Как почва ми зацепва? Тъмън като прескачам, значи. Тъмън като скачам и се сети играта ми зацепи. Това го има на клип, че трябва да виж как се запалих от нищото. Да, аз го знам това. И ще ми зацепи отново. Добре, как? Разбира се. Абе... Шо ми не като снимам клип, че всичко се проваля? Ама ти си на 4. Да, добре, аз не мога да мина това. Ти винаги като снимаш клип си по-добър от мене. Аз съм си по-добър от тебе. Да. Значи аз съм се разпълнал и още съм в огън. Представи си, още съм. Това е някакъв бъг. Това го минах на First Stage и да махнах играта с стритоса на Minecraft. Да, фукам се, браво. И тъпо, ще биде и аз се чуда какво става. Къде аз съм си изключил облаците. Оф. Това ми е най-гадният мап. Разя клас. Това е най-лесния. Ма не, то най-гадното това да със славата, защото ти си на блокчето и те запалва и аз всеки път губя. Ето, отново, няма да играя. Стори ще реч куитна. Не. Гледай. Не. Гледай. Искам първо да покажа мапа на хората, които ме гледат. Да не те гледат. Не. Защото пак цъквах без да искам 10 бутон. Добре бе, нали скачам, бе? Уи, поле. Ей. Его, отново, аз няма го мина, казвам ти. Лесно, брат. Его, отново, това. Не съм. Пишете в коментарите, лесно ли е или не. Да, ти като си добър сприда. Какво лесно си е? Упс. Фък. Рейнбоу. Не ти го мина. Зацепи. Разбира се, ще ми зацепи. Fuck this. Ще играем на малко чертове, защото ми зацепа само.
И готово. FPS на колко ти? На 50 нещо. Аре, сега ти дам да се рейджкуитваш. На мене ми е макс. Не, няма. Аз по принцип може да рейджкуитна само на лавата. Ама сега ми гледаш. Да виж как се излагам. Айде, 5 човека ще те... Да, някъде към 5-6 човека ще те гледат как не можеш да играеш. Щеше ми скефи без да искат да цъкнеш десен бутон, точно като правиш това. Аз съм го правил. Обаче не мога да скоча. Не знам защо пея песента на Старо Орс. Мога да стигна! Ще ме биеш, ако ме настигнеш. Аз, брат, те минах. Къде ти трябва да имаш, не знам какъв спид просто. Секам. Я някакъв от новите. Speedrush беше гаден, на 8 беше гаден. Magic не съм го играл, ти? А не, Pokemon. Не съм го играл. Айде покра. Аз съм го играл, макар и. Аз не. Вие го играхте. Мисля, че тук би трябвало да има. Не, няма PvP. Вие го играхте с Battle Machine. Ама аз съм го играл и преди. Аз съм го играл и преди с тези да го играем. Тук... Ще ни провали. Моля те се махни. А не. Няма, само ще гледа тази табела. Еми, значи... Да стискаме фалти, аз за да загуба. Трябва да са Rage Goodfy. Goodfy? Goodfy. Какво? Се пише ето. така. Ето така. Съжалявам. Рейджкуитвай! Рейджкуитни! Пише на българско, на маймунски език в такова, в английски сервер. What the fuck? What fucking fuck? What's going on? Това е лесно. Сериозно. Да, лесно. Казвам лесно и падам в тъпата пайжина. Аз паднах от две блокчета. И вече... съм на 3 сърца. Уй, ауч. Уй, ауч. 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 Фак! Ауч. Да, е така... И ти ли падна в пайжината? Не! Гадно, Това не е гадня. Иначе съм го печелил, даже съм бил балю. Покебол. Аз мога да ви кажа, тук всеки покебол какъв е. Покбол. В момента това е ултра, мастър. Който си има М върху него. Това е нормалният покебол. Покбол. Това майче мега. Или нещо беше. Или супер. Но там има невидими блокчета. Но тук има бедрок. Зацепва, значи... Какво ще ми зацепва, значи... Не! Принцип съм супер добър на екса, но сега като ми зацепва. Пък и винаги като... GG, fuck you. Не. Така. Най-накрая го минах. Още един чекпоинт! Уоу! Това не може да се минува, е. Може. Аре, не ми даде да скоча, защото ми би тебич. Бахо тъпто. Сквъртъл! Сквъртъл. Blast doors.
Чао. Окей. Fuck you. Fuck you. Опа! Fuck, да носи. Значи, Бе, трябва да се забава малко. Оп, кажи на не. Гадняр. Пикачу! Пикачу. Аз съм на Пикачу! И аз минах на Пикачу. Пикачу! Сега трябва да рестарта цялото, сега трябва да го мина отново. Ти мина ли го? Хакер. Хакерче, то бя... Не е хакер. Знам, просто ще го... Ниче не си хакер. Голям покебол. Това е лесно. Искам да ме фанат в покебол. Аз ти, Мю. Скачаш и сега продължаваш към флагчетата. Да. Не разбрах. Айде сега на Big това, Box. на Magic. Аре, маджик. Окей. Но оня да не дойде с нас, моля те. Его! Той трябва да бъде с нас. Елиминати. Confirmed. Minecraft is Illuminati confirmed. Айде да го бием. Ако има PvP тук в този... Айде да пробваме да го бием, когато играем. Гледай, Illuminati. О, виж там има... Да, ти сега ли ги забеляза? Илюминати. Илюминати. Го Илюминати. казах. Това не е... Мисля, че имаше един мап, където с Валю го играхме и някакво всеки път той беше трети или втори, аз бях първи всеки път. Но не е този мап. Оня мап беше много по-як. 5, 4, 3, 4, 2, 3, 2, 1. Аз мисля да снимам на Гарис мод. Браво. Аз пък нямам Steam да те яд. Що да ме яд? Задето нямам Steam. И не си купувам игри от Steam. Да, това съм го играл. То може и в Origin. Стигал съм до Той има и други неща, Стигал съм до чекпоинт. Стигал съм до чекпоинт Ще 2. ме оставиш ли говоря? Да. Ма вече е късно, защото забравих какво щях да говоря. Едня. Снимал си на нещо в Steam. Нещо. Снимал си на нещо. Или там нещо. И там нещо. Това тук е невъзможният джамп. Който с Валю пробвахме 3 дни да го минем. 3 дни. С решетките. 3 дни, 3 нощи и 3. Аз с решетките почти го видах, без да исках падна. Това скачаш на втората решетка от дясно и после веднага за скачането. скачаш. Аз стигнах където ходиш върху решетки. Не виждам къде Ето тука. Сам, че. Ето тук, където съм аз, после скачаш от дясно и после... Само на... После скачаш напред само. И умираш. Къде беше? Танк. Не бе, защо без да исках цъкна и 10 бутон? Гледай го, хакер. Да може просто да бъде, да е много по-добър от нас. Не можем да казваме на всеки. Ще направи клипче, където на Turf Wars, къде играхме също хакери. И това си беше вярно. Бяха хакери. Да, знам. И те слушам. Не си мисля, че си заглушен. Хората, които са такова в разговора. В разговора. Разбраме. Добре, това там е невъзможно с решетките и скоковете. Ако го мина, после няма да мога да направя. Не ме интересува, нямам да речко идна. Ти речко идвай. Аз Речко. не речко идвам.
И аз няма да речко. Не е една игра, никога. Речко. Никога. Не, наистина. Никога не съм речко едно. Добре, това как трябва да се мине? Не речко едно. Окей, го правят. Аз съм речко и това само един път. Аха. Е, това тук е невъзможното. Ти защо направо скачаш на второто? Разбира се, че не е възможно, ти направо скачаш на второто. Аз на първото после не мога да скоча. Но това. Така че... Не знам защо държа изтъкил. Добре, за малко. Схванах как. Ехо. Схванах как да го мина. Браво. Не! Не бе, защо не как не шифнах бе? Значи не съм шифтнал и съм с спид. Добре. Добре де. Добре. Добре де. Аре бе, защо ми зацепи тъмънкота, когато скочих? Може ми зацепиш, когато скочих, ама играта реши, когато скочих. Не, ще го видиш значи на клипчето ми. Ще видиш как, ще видиш как някакво скачаме и изведнъж ще го прескачам някакво. Ще го видиш значи, ще го видиш. Ще го видиш, ако го гледаш. Не, защо го прескочи? Олимнати, дай си защо силата. го прескочих? Олимнати, дай си силата на мен. Не, на мен. Не, на мен. Първо на мен. Не, първо на мен. Първо на мен. Не! Елуминато. Елеменати. Елеменате. Олимнати, защо не си даде силата на мен, бе? Елуменате. Елуменате. Так, и кукупи до път, да продължите тутуминати. Не бе. Елуминате. Това го направя вече, ще го направя само на спринт. Не ме интересува. Не ме интересува как, не ме интересува защо. Е, само на спринт. Уи! Фак! Добре, защо не мога да го скоча? Не, знаеш какво, мачи можеш да го направиш с спринт, да направо да скочиш на третото. Аз знам как да скоча на второто. И аз знам как да скочиш направо на третото, ама ако играта ми зацепва. Аз знам как да скоча на ето това след първата решетка има тази втората решетка и после... самоубиеш. Защо го направих толкова сгрежно? Ох, всеки както си може. Така ще го направи. Добре, защо ми зацепва Вали, сега? Ние сме още на чекпоинт 1. Нали? На чекпоинт Виж това къде е. Той е на чекпоинт 10. Къде е магията, не разбирам. Къде е магията, като винаги като скочи играта ще ми зацепи? Отидах на второто и без да исках скочих. Умрях. Мама му. Ехо. Опа. Ехо. Не! Защо пуснах шифта? Точно в най-перфектния момент на играта. Знаеш ли къде бях? Къде? Точно където ти беше. На третото. Не, прескочих го! По-скоро не съм го прескочила, играта ме телепортира след него. Абе, тук понеже има един триъгълник с око, това влошава играта. Yes! Отново! Yes! Минах го! Fuck you!
Ти страхотия, fuck you me. Fuck me. Оп, Може да ме наричаш, че съм хакер. хакер си. Ма не. О, знаеш какво ще си направя първия рейдж quit? Не ме интересува. Бай. Я, поне ме гледай. Това беше всичко от мен. Аз бях MC Пепи и бай-бай.